загубихме го малко нещастно. По принцип ние сме отбор, който се опитва да играе в футбол, който търси чисто футболните, с футболни качества да побеждаваме. Млади момчета, които се опитват да играят футбол, отбора на Пирин Гоцедев ще ни победи с малко повече агресия. И да ви кажа честно, изключително грозно съдейство за мен. Слабо съдейство, никога не съм коментирал. Сега в крайна сметка ние като не се бореме за нищо, имаме 23 точки, на Пирин им трябва всяка точка. И сега не е това начина. Не е това начина. Казах им го и на съдиите, но пак ви казвам, искам само да уточня, съдийството не беше... Съдиите не са невиновни за загубата. Кое беше основното нещо? Може би някакво подценяване, може би, във вашите играчи? Не, надали. Ние не сме отбор, който може да подценяваме някой. Просто една грешка на статично положение, това, което тренирахме през седмицата. Там по принцип допускаме много грешки. Статичните положения. Вкараха ни един гол и след това видяхте. Домакините опитаха да накъсат играта, повече да убиват темпото. А в интерес на истината ние не стигнахме и до кой знае какви положения. Да. Но пък пропуснахте малкото, което имахте. Гледайте сега, по принцип това е наш много сериозен проблем. По принцип от началото на първенството. Ние създаваме, тук между другото създадахме в интерес на истината малко положение. 2-3, но чисти. В хода на първенството ние изпускаме на матч по 5-6 чисти положения. Там имаме проблем. Влезна централната нападател след дълга контузия от матча от ЦСКА, не е играл Ковачев, не е в кондиция. Рангел Абушев, добър футболист, но той не е типичният централен нападател. Но бележи се пък. Той бележи, но игра миналия матч централен нападател. Но не е това неговата позиция, така че там изпитваме големи проблеми. Не смятате ли, че започвахте по-добре първенството и сега някакси нещо недостига на отбора? На какво го отдавате? Ние... Значи в интерес на истината ние от матч на матч играем все по-добре и загубихме такива матчове, където другите отбори печелят точки, там направиха. Там е голямата разлика между нас. Това визирам и аз. Значи в Илин Пилин загубихме подобен матч, в Разлог загубихме подобен матч. Матч, който диктуваме ние темпото, създаваме положение и обратното, вкарват ни гол почти без ситуация. Там загубихме ние точки. Дали, живи и здрави, то идва края на сезона, дали сте мислили вече върху това да промените нещо в кадрово отношение? Все пак, може да не се бори отборът на миньор, но знаем, че миньор все пак е една марка. Запазване. Разбира се, това, че смисъл не се бориме за първенство, смисъл да станем на първо място, то е сега, ако говоря, че искаме да станем първи, ще е глупост от моя страна, но ние, то това е целта, в момента надграждаме. Надграждаме. Ще привлечем футболисти покрай тези младите, малко по-опитни и този отбор ще се надгради евентуално за новия сезон. Говорим, че имате дългосрочна цел, може би за новия сезон вече да се борите за нещо повече. Точно това говоря. Точно това искам да ви кажа, че отбора се гради от сега натам за сезон 2018-2019. Това не е голямата цел, но да не се допускат тези грешки, които през годините се допускаха. Всяка година се гради чисто нов отбор. Това не е пътя.